Нека още веднъж видим дали можем да подредим друга група десетични дроби от най-малка към най-голяма. Отново те съветвам да спреш видеото на пауза и да се опиташ да го направиш самостоятелно. Нека отидем до най-значимото място, мястото на единиците тук. Никой от тези няма единици. Тогава можем да отидем до следващото най-значимо място, което е мястото на десетите. Тук има 5 десети. Тук има 6 десети. Тук има 1 десета. Тук има 5 десети. Тук има 1 десета. Нека погледнем мястото на десетите и подредим дробите според тях за сега. Тази има само една, тази също има само една десета, тази има 5 десети, тази също има 5 десети. И накрая тази има 6 десети. Така че съм подредил според това, което имаме на мястото на десетите. Тези двете имат еднакъв брой десети. Нека видим мястото на стотните, за да видим кое от тези е по-голямо. Тук имаме 6 стотни, тук 5 стотни. Следователно първото е по-голямо, Той има повече стотни еднакъв брой десети, по-голям брой стотни и стотните са очевидно по-значими от хилядните, така че няма значение кое число е с повече хилядни. Има значение, че това тук съдържа повече стотни. Сега да погледнем тези двете. Те имат еднакъв брой десети и двете имат по пет. Но това има стотни, eighth... докато това само 2 стотни. Следователно, първото е по-голямо. И накрая това, разбира се, има 6 десети, т.е. то съдържа най-много десети. Т.е. дори не е необходимо да гледаме другите позиции. И сме готови.